Сега през човека, няма да го минеш през човека, бе. Дай па. Ари, Денис, не, да се стъпи малко. Кой Денис? Кури са пак. Кури са пак. Ари, Лев, не е Денис. Ари, бе, не е това. Дай, чакай, не знам. Да, бе, кърма към него, не е това паса. Тя кърма към него, първо паса. Защо? Що такава дълга е? Добре, добре, айде. Айде, разпределете се. Айде, Кала! Ставай, ставай! Внимайте, я вземам! Добре, това може. Парай се, парай се бързо! Айде, давай пак там. Айде, така. Давай напред! Влез вътре, Тони, влез вътре. Никола Гунгулов имаш още разстояние в лесно сребро. Ти го знаеш, така че няма да направи в ръката. Взима я! Добре! Давай, давай той! Давай, Денис, давай! Дай Никола сам си! Е, ай, по-сериозно! Аре, Денис, айде, Денис! Дай, Денис, дай! Ари, що те страх, бе! Пак! Завършвай! Ай, бе! Цялата врата празна ви за вратаря! Ау, бе, и това са врата. Тони, помагай! Айде, иди, иди! Дай, Тони, помагай! Браво, Тони! Хваща! Ай, бе, бе! Давай! Давай пас! Давай пас! Бутай, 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 бутай! Бутай, бе! Ай, жди! Добре, добре, играй! Ай, Ники! Ай, Ники! Ай, Ники! Ай, Ники! Ай, Ники! Колко пъти пас ми отидат? Това не помага тук. На гърба му. Добири на съобразяйте се, но...
Давай, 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 не, дай мой да ти е пусти да претели, не дай да водиш там. Бояне, ти там всеки номер скачай. Няма. Здрасти. Батя, една топка не можем да вземем. Айде, Ники, айде, давай, пак, обърни се. Топка, гледай ти, бе! Е, не може да я вземете там топка. Пуста, айде, бе! Вика, напред паса. Напред паса. Леста, бе. Напред паса, напред паса, не говори. Може би тя. Поли, не може това. Добре, браво. Пак, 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 пак. Не връщай. Няма излез, играй. Добре. Бойна, дека.
Я помагай. Ники, аре, Ники, сбрили са. Ади, ди, ди, ади. А, Ники, влез вътре, айде. Още. Айде, стига, бе. Айде, мислай. Махай. Добре. Айде, ни, зад. Опа. Дай, бе. Да, пишка. Давай, бе. Никъде. Никола, нищо никой не пазит. Вратар, вратар. Ето ти, вратар. Ти. Вратар, бе, Тони. А, да, бе. Стефане, стига, бе. Има гледай, ще влезат повече. Няма, няма. Ребята, край малко вода, ама не да пиеш. Отъйдниш, окно. Вили как се трябва, смех. Вили обективно. Аре, подай ця. Витя, иди, витя. Дай ця, Илия. Стефай напред. Дай, дали. Антони, казах, че ти има паса и среди мали. Преди мача говорим такива пърсата, че не няма. Добре, браво. Давай го е бързде. Аре, хао, покажи се дени, бе. Аре, вие, почи човека малко. Това. Илия назад. Айде, давай. Тръгвай, тръгвай, тръгвай. Ей, що ни я спрява? Бързо! Ай, Денис, що пропусна тази топка, Денис? Не, тя сам срещу вратаря е. Това е много на страни.